Това е, добре, си жив и здрав, 18 часа ще стегнем, някой ще ходи да седе си баско. Ало? Обадам се от Благоевград. Какво правите в Благоевград? Питате за утре какво ще става в София. Да, аз питам, ама вие от Благоевград не може да си правите милиционерите, много недисциплинирани. Моля? Ами, добрият човек, так... Вие си го, глеса! Чай са, не така. Чай са, не трябва да стана, да. Не така, не така. Приличаме ли си, е? Ало! Да! И ти искаш, ма ти не можеш си малък. Махнете го от екрана, махнете, че замириса на пот. Моля си. Така, такива хора разни, дет не се къпат много често, не трябва да ги показвам по телевизията. Така, сега!